Какво става хора? Аз съм GamePlanetBG и днес съм в RusiCraft и ще правя ревю. Така, да започнем с ларповете, всичките ларпове ще ви покажа. Така, първият е ларп фуд. Така, на ларп фуд. И да отиваме след една секунда на ларп фуд. И ето, както виждате, нали, тук слизате, биете си, ето така ги биете. Взимате си храна и така. Сега се скачваме и да продължим с следващия ларп, който е ларп идеи. Ларп идеи. Ето го ларп идеи. Значи, ето вижте. Така, за да купите книга с идеи, тук е $1.2. Така, следващият ларп е ларп недър. Ларп недър. Отиваме на ларп недър. Ето това е ларп недър. Почват недъра. Това беше за ларп недър. Така, следващият е ларп пейнтбол. Пейнтбол. Отиваме на пейнтбол. И, нали, за да влезнете в пейнтбол с ваши приятели, натискате напишете, нали, PB и join. Така. И влизате в нали. И за да излезете пишете PB leave. Така. Така, следващият ларп е PvP. Така, PvP. Ларп PvP. И ето, както виждате, тук си взимате за $35 Diamond Sword един, а тук си взимате за $30 60 стрели, 30 Bottle of Enchant лък за 20 и един наградник от диаманти за 250. Така. Следващият ларп е ларп Quick. Ларп Quick. Ларп Quick. Ето го ларп Quick. Ето Quick Join. Значи само ще направя така, за да напишем. Така. Да, и влезете, напишете Quick Join и влезете. Следващият ларп е Шоп. Малко е странно, ако питате мен. А тук до него всъщност е ларп фуд. Както виждате, взимате. Така. Следващият ларп е ларп спаун, там където започнах клипа.
Ето го Warp Spawn. Добре е направен спаун, ако питате мен. С Redstone блокчета. Да. Добре, иначе спауна Warp. Warp Survival е следващия. Така. Там, че ми звънят по скайп. И тук влизате вътре и почвате да оцелявате. Ето. Влизате вътре. И тук почвате да оцелявате. Там вървите. И тук почвате да оцелявате. Така. Следващият ларп е ларп вод. Значи да, трябва да се гласува за сервера, за да вземем ключ и може да западнат някои от тези работи. Така, отиваме на Warp Spawn, за да приключваме клипа. Така. Ето го отлъжте веднъж Warp Spawn. Така. И това мисля да е за клипа. Вие бяхте, аз бях геймпланет, вие бяхте моите планети. Чао!